Здравейте на всички! Днес е един много специален ден за мен, денят в който аз съм роден и днес ставам на 29 години. Първо искам да ви благодаря ужасно много за всичките години, които вие бяхте с мен и празнувахме тази дата. Един от подаръците, които получих е това пиано, което винаги съм искал като дете. И днес е денят, в който ще започна да се уча на пиано. Се надявам другата година да ви свиря моя лична песен. И също така искам да ви издам една малка тайна, която пазя доста отдавна. И това е, че на този ден, точно днес, започвам да пиша своята книга, която се надявам да излезе другата година на този ден, на 5 юли. Книга, в която искам да ви разкажа нещо много важно за мен, за моя живот и нещо, което може би ще помогне на много от вас. Днес си пожелавам да успея да се науча на пианото до другата година, да свиря както трябва. Пожелавам си да съм жив и здрав, семейството ми, вие да сте живи и здрави. А и също така си пожелавам да успея да създам моята книга и да я издам за вас, за да прочетете нещо, което никъде не съм казвал никога. Така че да пробваме да изсвириме честит рожден ден. Хайде! Добро утро, мамо! Ще ти кажа аз едно добро утро. Ти вчера знаеш ли какъв ден беше? А? Какъв ден е било вчера? Нямам никаква идея. Браво, бе! Браво! Я се огледай малко от стаята. Огледай се! Той на ко ти прилича? Оле, рожден ден ли си имала? Не бе! Фафла! Ами рожден ден има клетата ти майчица. Да, рожден ден имаше. И ти го забрави, защото цял ден спа. Спа като пор. Мамо, извинявай, честит рожден ден, да си жива и здрава. Хич не ми честити, след дъжка чулка. Извинявай. Не ти приемам пожеланията. Изчезвай, че станеш топър, ще те увършея, като не знам какво. И по-малко да викаш и да ма биеш. Айде, изчезвай веднага, че ти. Браво, мама. Кой па се е развънял па сега? Снежето. Ало, Снеже, какво правиш, ма? Честит рожден ден. Ти се сети, ма, ти се сети. Видях ти аз той бе картичката във Фейсбука. Много ти благодаря, че си се сетила за мене и за моя рожден ден. Какво правиш, Какво правя? Ще пия кафе, направих си тук едно еспресо. Такова мъша готва, чуда се дали да готва боб ли да готва, леща ли да готва, и аз не знам. Ти колко готва има? Пържо ли, ма? Има ти пари, огаждате си. Как ми на рождения ден? Как да мини? Не се сетиха моите за рождения ми ден, да? Не се сетиха. Поне твоите се сещат, моите не. Такова, ма. Айде да пием кафе утре, ма. Звъни ми от 9 часа сутринта, ще дойда нагоре да пием кафе. Айде, Снежа, чао, миличка. Сети са тая Снежа да ми звънни след тъжка чулка и тя. Сети са. Айде, Саши, чао. Олей, майка ми пак е откачила. Ей, Сашко, яма чакай, аз ще изпратя до вас. Айде, Марче, чао. Пиши утре 2 стека кренвирши, да не забравиш да ми донесеш сутринта. Айде, чао. Оле, пак тая продавачка. Здравейте.
Кажете! Аз за едно сладолет ще дойдох. О колко часа ми идиш? 7:30 е в момента. 7:30 била. Не видиш ли, че бия ключа и ще се заминавам? Пише, че затваряте в 8. Къде пише 8 ще затварям, бе? Къде пише 8, бе? 7:30 бия ключа и хич не ме интере, бе. Аз вече съм измила, нали? Трябва да си оправя стоката, нали? Трябва да оправя оборота. Ема, Ще се научите да идвате когато трябва да идвате. Не ми плащат достатъчно да стоя тук до 8. Кръга ми да те нема. Так му съм измила аз. Ода. Няма да ходиш да ми шляпаш с мизерните си обувки, падава ръса теб да чист. Нема как да стане. ама пише отворено и. Къде пише отворено, бе? Къде пише отворено? Сега копиш. Затворено и. Айде да те нема. Винаги тая улучвам, бе. Ужас. Ко гледаш? Айди. За къде да карам, бе, младеж? Ще може ли към центъра на Варна? Ще може, ама ще минем тук през един кратък път, няма гледам този Няма GPS. проблем, минете откъдето ви е най-удобно. Ей, значи съсипаха тази държава, младеж, съсипаха я, тея политици, направо нямам думи. Значи без пари останах ми. Ще спра тук за едни цигари и да се взема, да знаеш. Проблем, спрете за каквото ви трябва. Ще закъснем. Ще стана чуваш ти, душичката ще ти извадя, обезумял. Ей, момче, ни наближаваме вече, да знаеш. Наближаваме ли? А колко парички ви дължа? Ми 50 лея. Колко? 50. 50. Нали? Ама тук на апарата пише по-малко. Не го гледай ти този апарат, той лятна тарифа. Лятна тарифа. Ясно. Добре. 50. Значи. Георги, ила тук, ила. Що ревеш, бе, момченце? Удариха, ма. Кой те бил, бе? Само аз мога да те бия. Иванчо. Ма как ще те би Иванчо, бе? Да, на стоянка. Иванчо на стоянка. Те ли? Ей, сега ще извънна на тая. Вари ми дайте. Ей го дай телефона тук. Ей, сега ще извънна на стоянка, ще направя на нищо аз. Ало, стоянке? Добър ден, Не ми казвай ти добър ден, ще ти кажа аз едно добър ден. Защо твоя Иванчо е бил Георги, бе? От къв зор? Ами аз ако дойде ви да предаш и двамата, барабар с мъжоти. Не ми казвай ти без да искал, той не искал. Хич не ме интересува. Аз го знам твоя Иванчо. Същия като баща си, той боец бил от онези, как им викаха, бе? Кварталните ли? Не знам и аз как им викат по телевизията. Слушай сега ти, Стоянке, слушай ма много внимателно. Да вземеш да си възпитаваш децата, че да ни дойда пред блока, да ви направя на 2 стотинки. Да! Не ма гледай, че съм спокойна аз. Хич не съм спокойна! Нали са имаме, ма? Ей, една къща ни дели, бе. Хич не ме интересува. Затваряй! Само аз мога да бия, Георги, никой друг. Айде, заминавай на то предаша. Добър ден, кажи Атя. Елати на тази каса, виждате, че колежката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първо места. Има едно място. Колко билета да давам? Един. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има... Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет за 2,50 лева иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Сега какво да те правя? Трябва от моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си разваляте парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Хайде, ученици, записвайте заглавие на урок. Така, продължаваме.
Абе, Георги, защо идеш в час, бе? Това да не ти закосвалня. Айде, събирай си нещата и ми напусни часа. Стига де, госпожо! Няма, стига, излизай. Забравих си раксито. Аз само да си взема нещо, че забравих. Георги! Ставаш на хамен! Излизай веднагички! Георги, ставай веднага! Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Ей, значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал, няма да те чакаме. Ей, неразбрано дете, все последния момент чака, все. Ей, значи, че нямам място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я, латко да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, я. От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни е много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да, давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай, бебето. Всички ще са бяло. Лято е време.